В България няма добри търговци, на никой не му се работи. Ако често се чувало това, или пък всички искат само заплата, особено в сферата на търговците, тези, които се имат за добри търговци, тези, които са продавали и са постигали плановете си на други места, те наистина искат по-високи пари. И всъщност, ако имаш лош опит или по-скоро несполучлив опит с наемането на търговците, си мислиш, че то просто няма хора. И много често избираш две неща. Или продължаваш да продаваш сам, или се примиряваш с търговец, с който в момента така или иначе си свикнал, защото няма други хора. Истината не е, че няма хора. Истината е, че на повечето места хората, когато започнат, постъпят първите дни, те буквално не знаят какво да правят. Или няма обучение, или няма система, или всеки си прави каквото иска. Или пък му казват, ето ти базата данни, обаждай се и продавай. Само, че добрите търговци, те си искат система, те искат да знаят, да са проучили клиента, искат да знаят кои са най-добрите начини на отговор на възражения, искат да бъдат подплатени с маркетинг материали, искат много неща, искат най-вече система. Така че не е вярно, че в България няма търговци, просто истината е, че в повечето бизнеси няма система. Ако искаш да видиш каква е системата, която задържа добрите търговци, напиши виртуална екскурзия в коментарите и ще се радваме да те поканим на една виртуална екскурзия в един работещ отдел продажби. Чао от мен за сега!